Един човек е в кома, други трима са с различни фрактури и наранявания след катастрофата между микробус и тир на пътя Разград – Попово. Всички пътници, включително и шофьора на буса, са приети по спешност в болницата в Разград. Оказана им е медицинска помощ и са оставени за лечение. Един от пострадалите разказа, че реакцията на шофьора на микробуса е била изключително адекватна. Колкото и да прави човека, нали, не може да овладее автомобила. Разбира се, слезе автобуса, той, аз, шофьора, помагахме, изнасяхме, оказаха помощ и граждани. Шофьорът на микробуса, 48-годишният Петър Шиков, е успял да направи всичко, за да избегне удара. Той е с 37 години опит зад вулана. Според него, ако не са били двете коли преди камиона, една от които е завила в дясно по черен път, катастрофата е можело да бъде избегната. Нито един от автомобилите не е имал шанс да излезе извън пътя, защото участъкът е тесен, от едната страна гора, от другата канавка. Видях камиона като е отгоре ми. Точно стана на един мост, мантинили, не бъде да избегам. Не се достане челен удар, да их надясти отдолу реката. Пътят беше затворен за няколко часа, докато следователите извършваха оглед. Според полицията, скоростта на камиона не е била съобразена с пътните условия. От това, което е видно, е, че и от спирачния път, който е на този товарен автомобил, очевидно, че той се е движил с скорост, която не му е позволила да спре нормално, следствие на което се е наложило да навлезе в лентата на срещното движение, което от своя страна пък е предизвикало и пътно-транспортното произшествие. Окръжният прокурор на Разград Тихомир Тодоров също потвърди, че камионът се е движил с несъобразена скорост. Двамата шофьори са правоспособни, пробите им за алкохол са отрицателни. Шофьорът на тежкотоварния автомобил се изследва и за наркотици. В болницата пострадалите са били посетени от вице-президента Илияна Йотова, която също е пътувала към село Садина.